Госпожо, бихте ли се представили? Аз се казвам Мария, от село Лехчево съм, на 34 години. Така, идвали сте при мен на преглед? Да, преди 11 години. Преди 11 години. Да. Имали сте диабет? Да. Колко единици диабет? 29. 29, това е много. Да, толкова беше. Така. Дадох ви билки да лекуваме диабета, така ли беше? Да. Какво се случи? След около година време захарността ми спадна, тя се нормализира на 5, дори беше ниска във фазите на 3, 4 и спрях билки, спряхме всичко и до сега нямам вдигане на кръвна захар. Нямате диабет? Да, всичко си е нормално, нямам диабет вече. Никой няма да повярва, че диабета се излекува. Да, но при мен се излекува. Аз ви благодаря много за този запис, ще го пускам на хората да покажем, че и диабет може да се излекува. И аз ви благодаря много. Благодаря ти много.